Ротацията не е на всяка цена. Около това мнение се обединиха премиерът Николай Денков и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов в Народното събрание. Министър-председателят допълни, че тя ще се случи само ако има ясни гаранции, че работата по управленската програма ще продължи. Повече по темата сега ще разберем от Камелия Колева. Здравей! Добър ден от парламента, колеги. Да, премиерът Денков и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов започват срещи на четири очи, на които лично да си говорят, а не през медиите, за управлението, за министрите и за ротацията, която и според двамата не трябва да е, цитирам, на всяка страна, на всяка цена. Всъщност това беше и единствената тема, около която те двамата се обединиха тест. За какво бяха на различно мнение, предлагам да видим в следващото видео. Управляващите и тези, които предстои да поемат властта след месец, бяха категорични. Нищо в живота не е на всяка цена. Да, ротацията не е на всяка цена. Въпреки това, лидерът на ГЕРБ заяви. Мандат естествено ще бъде с ГЕРБ. Нали си представяте да ходят с празен мандат ГЕРБ и след това Денков или който иде, или Мария се върне с друг. Нали си го представяте? Да се унижиме така. Премиерът Денков посочи условията това да се случи. Когато е ясно, че България ще продължи да се развива като проевропейска държава, която подкрепя основните европейски приоритети, която се бори за увеличаване на доходите и намаляване на равенството, това са целите, за които ние се борим. Така че, ако можем да ги реализираме, ще има ротация. Ако не можем, няма да има. И докато все още не е ясно кога ще е ротацията на кабинета, то предстоящата визита на част от министрите в Съединените американски щати отново вдигна градуса на напрежението в парламента. Ще се похарчат стотици хиляди левове за пътуването на Денков, антуража му, нечии съпруги от депутатския състав тук на разходка до Вашингтон. С кого точно ще се срещате? Имате ли въобще уговорни срещи, защото доколкото е известно, официално, вашата екскурзия почва другата седмица? За първи път чувам, че официалното пътуване на един министър-председател на държава в партньорска държава може да се нарече екскурзия. Според Бойко Борисов, с това посещение ще се изхарчат много държавни пари. Кацах, виждах се с президента, минаваха церемониите, виждах се с американските еврейски общности, виждахме се с българо-американската камера и вечерта си тръгвах, за да не харчиме държавни пари. След като Бойко Борисов като министър-председател е пътувал до Съединените щати, е съвсем естествено и аз като министър-председател да пътувам до Съединените щати. Борисов и Денков не сближиха позициите си и по темата за държавните регулатори. И в този час депутатите продължават работа с редовния си парламентарен петъчен контрол. Камелия Колева пряко от Народното събрание. Срокът за